Здравейте, приятели! Днес с помощта на ето този приятел тук, моят Елен, ще приготвя едни страхотни козунаци. За да разберете как, останете до края на видеото. На този етап тестото е добре измесено. Получава се доста твърдо тесто, но това е сега само в началото. Сега ще започна да добавям малко по малко кравето масло и нещата ще се променят. Започвам с първата част краве масло. Тестото е малко стресирано, така да се каже, и след добавката на тази част бутер или краве масло, но постепенно нещата ще се дойдат на място. Първата част на кравето масло е напълно усвоена и продължавам с следващите няколко парчета от втората част. Добавям кравето масло на 3 части. Ето, че идва ред на последната част краве масло. След като се усвои напълно, ще добавя и захарта. Ето, кравето масло е напълно поето от тестото. Тестото е доста стабилно. Сега ще добавя половината от захарта, в която също има естествена ванилиена прах. Ще добавя за аромат още 15 грама паста от портокали. Добавям втората част от захарта и продължавам месенето до пълно усвояване. Тестото е добре развито. Добавям последната съставка, която е солта, и доизмесвам.
Тестото е готово. Ето виждате колко добре се е развил глутенът. Добре е да се каже, че съставките трябва да се, преди да се сложат в миксера, трябва да са много добре охладени, за да не прегрява тестото. Ето го готовото тесто. Оформям го простегнато и го поставям в намаслена кутия за първоначално втасване. В тази кутия ще мога да наблюдавам много добре нарастването на обема му. Поставям маркировка на тестото и оставям на 26 градуса до отвояване. През лятото спокойно може да оставим на стайна температура, тъй като стайната температура всъщност е около 25-26 градуса. След 3 часа на 26 градуса и 20 часа на 6 градуса в хладилника, тестото е отвоило обема си, дори малко повече от отвоен, така че вече мога да оформя моите козунаци или бриош. Ето така изглежда. Много добре е ферментирало. Сега ще го претегля и ще оплета козунаците. Започвам с оформянето на топки, които след това ще удължа на фитили. Ще ги оставя за около 4-5 минути да се отпуснат и продължавам с оформянето. Започвам с първоначалното удължаване, така постепенно, докато стигна до дължината, която ми е необходима. Оставям ги отново 2-3 минутки, след което продължавам. И това е последната серия от разточването.
Достигам около 50 см на дължина. Тестото ухае прекрасно поради добавената естествена ванилия, а също така и пастата от портокали. Така, всички фитили са изравнени и пристъпвам към плетенето. Ще оформя два козунака или два бриоша с два фитила, която плетка е сравнително удобна за такива меки теста. Става бързо и няма да рискувам тестото ми да омекне прекалено при една, да кажем, по-сложна плетка. Важното е при плетенето да не се дърпа тестото, просто се наслагва едно върху друго. И накрая се залепва добре и се подпъхва отдолу. Ето го изплетеният козунак с два фитила. Изплетените вече козунаци поставям ето върху тая лопата с хартия за печене. Като гледам да има достатъчно разстояние между двата, за да не залепнат, когато са във фурната. Намазвам съвсем леко козунаците с бел тък, в който има по една щипка захар и по една щипка сол. След което ще поставя в фурната, която леко съм затоплил, за финално втасване на около 28-29 градуса. Изминали са 3 часа след оформянето на козунаците. При свободното печене, както е в случая, може трудно да се наблюдава дали обемът им се е удвоил. По-скоро тук е въпрос малко на опит, да се разпознае точния момент, в който козунаците трябва да отидат в фурната. Сега ще ги намажа още веднъж с белтъка. След което ще наръся с захар. В случая използвам едрата захар за по-добър визуален ефект след изпичане. Козунакът е готов и сега ще ви покажа как изглежда той. Ето го. Страхотен екземпляр се е получил. Все още е доста крехък, защото е топъл, трябва да внимавам. Сега ще го срежа, за да видим за какво става въпрос в вътрешността.
С тази картина се разделям с вас. Бъдете здрави, чао и до нови срещи!